Кали. Конфликт. На. Не. Сият. Може да стане. Крита. Направили. Твач чарана. В твоите лотосови нозе. Ека тана йо. Цялостно внимание. Превод. Затова искам да служа на лотосовите нозе на Бога, върховната личност. Както богинята на щастието, държаща в ръката си лотос, му служи. Защото върховният Бог е средоточие на всички трансцендентални качества. Страхувам се само, че тя и аз ще станем съперници, защото и двамата изцяло ще сме се посветили на едно и също правилно служение. Пояснение. Тук Махарадж Притва нарича Бога Акила Пурушоттама, върховната божествена личност, повелител на цялото творение. Пуруша значи наслаждаващ се, а Уттама – най-висшият. Във Вселената има най-различни пуруши или наслаждаващи се. Най-общо те могат да бъдат разделени на трите категории – освободени, обословени и вечни. Във ведите върховният Бог е наричан върховният вечен сред всички вечни – Нитьо Нитьянам. И върховната божествена личност и живите същества са вечни. Някой спомня ли си този стих? Нитьо Нитьянам. И какво означава? Четана, но какво означава? Всичките. Които имат съзнание. Имат само една. Значало. Еко, бахуда. И какво прави? Каква е разликата? Имаш един сред всички вечни, един вечен сред всички осъзнати, един от осъзнатите. Какво прави за разлика от другите? Не. Еко, бахуда, вивадхати каман. Изпълнява желанията на всички останали. Ние сами не можем да си изпълним желанията. Но с помощта на този един сред вечните, сред осъзнати, вивадхати каман, всички желания на другите вечни той ги изпълнява. А откъде е този стих? Ката Упанишад. И също го има Шаташ Катара Упанишад. И върховната божествена личност, и живите същества са вечни. Върховните вечни са Бог Вишну и еманациите му Вишну Татко. Следователно думата Нитя се отнася за божествената личност, която проявява себе си в различни форми, като се започне от Кришна и се стигне до Махавишну, Нараяна и другите еманации на Бог Кришна. В Брама Самхита е казано, че Бог Вишну има милиони и милиарди еманации, такива като Рама, Нрисингха, Вараха и други. Рамади Муртишу. И всички те се наричат вечни. Някой спомня си този стих от Брама Самихита? Рамади Муртишу Кала Ниамена Тиштан Нана Аватарам Акароти. Нана Аватарам. Нана означава много. Много, много, много аватари. Има Говинда. Изначалната личност. Думата мукта се отнася за живите същества, които никога не идват в материалния свят. А бадха се отнася за онези живи същества, които живеят в материалния свят от кога? От незапомнени времена. Практически вечно. В материалния свят те водят тежка борба за съществуване, опитвайки се да се освободят от трите вида материални страдания и да се наслаждават на живота. А муктите са вечно освободени. Те никога не идват в материалния свят. Бог Вишну е господар на материалния свят, затова той не попада под влиянието на материалната природа. Ето защо в тази строфа Бог Вишну е наречен Пурушоттама, най-висшото от всички същества. Както и Вишну Татва, както от Вишну Татва, така и от Джива Татва. Следователно този, който сравнява Бог Вишну с Джива Татва, или смята, че те принадлежат към една категория, извършва тежък грях. Какъв е тежкият грях? Да се смята? Да се смята какво? Смята да се брама за разстояние на Бог Вишну. Не, точно. Да се смята Бог Вишну и Джива Татва на едно ниво. Извършват голям грях. Майварите отъждествят живите с върховния Бог и смятат,
че между тях няма разлика. Но това е най-тежкото оскърбление срещу лотосовите нозе на Бог Вишну. Опитът ни в материалния свят показва, че нишестоящите винаги почитат вишестоящите. По същия начин, Пурушоттама, най-висшето същество, върховната божествена личност Кришна или Бог Вишну, е обект на преклонение за всички останали същества. Затова Прито Махарадж решил да се посвети на служене в лотосовите нозе на Бог Вишну. Прито Махарадж е инкарнация на Бог Вишну, но принадлежи към категорията на Шактия Веша инкарнация. Друга дума в тази строфа, която има важно значение, е думата Гуналаям, която посочва, че Бог Вишну е средоточен на всички трансцендентални качества. Майварите, имперсоналистите, смятат, че абсолютната истина е ниргуна, е лишена от качества и личност на същност. Но действителност Бога е извор на всички добри качества. Едно от неговите най-забележителни качества е неизменната му благосклонност към преданите, заради което той е наричан Бхакта Ватсала. Преданите винаги изпитват желание да служат в лотосовите нозе на Бога, а той винаги с радост приема любовното им служение. Тези трансцендентални взаимоотношения се основават на трансцендентална дейност, а тя на своя ред предполага, че Богът притежава трансцендентални качества. Някои от тези негови качества са, че той е всезнаещ, вездесъщ, всепроникващ, всемогъщ, причината на всички причини, изворът на всички удоволствия, средоточие на цялото знание и че е все благ. Запомнихте ли? Окей, поне едно. Все благ. Съсредоточен на цялото знание. Всепроникващ, причината на всички причини. Всезнаещ и толкова. Всезнаещ, добре, казахме, да. Всемогъщ казахме. Вездесъщ означава всепроникваш. Вездесъщ е всепроникваш. Да, готови сме. Окей. Какво значи все благ? Много разположен. Много благ. Всемилостив. На Петрич благо го викат сладко. Много сладък. В случая е всемилостив или безкрайно милостив. Прито Махарадж искал да служи на Бога заедно с богинята на щастието, но това не означава, че отношенията му с Бога са били на равнището на Мадхурия Раса. Богинята на щастието служи на Бога в Мадхурия Раса, в расата на съпружеската любов. Въпреки, че нейното място е върху гърдите на Бога, тя, понеже е предана, с огромно удоволствие служи на лотосовите нозе. Прито Махарадж мислял само за лотосовите нозе на Бога, защото бил свързан с него чрез отношение на Дася Раса, той смятал Бога за господар, а себе си за слуга. От следващата строфа се вижда, че Махарадж Прито се отнасял към богинята на щастието, като към вселенска майка, Джаган Мата. Следователно не можело и дума да става той да и бъде съперник в Мадхурия Раса. И въпреки това, царят се опасявал, че може да обиди богинята на щастието със служението си. Това показва, че в абсолютния свят слугите на Бога понякога са съперници в служението, което отдава. Това съперничество обаче е лишено от завист и от ненавист. В света на Вайкунта преданите никога не завиждат на този, който ги превъзхожда със служението си, а просто се стремят и те да постигнат това равнище. Превод отново. Затова искам да служа на лотосовите нозе на Бога, както богинята на щастието, държаща в ръката си лотос, но служи, защото Върховния Бог е съсредоточен на всичките трансцендентални качества. Страхувам се само, че тя и аз ще станем съперници, защото и двамата изцяло ще сме се посветили на едно и също предано служение. Ома гяна ти мерам дася, генанджа шалака е чакшуру, витамината смай шви гуруни. Укам крау ти вачам памам нагайте ги, от крипата махам дим шви гуруни тарина. Прито Махарадж продължава със своите молитви. И тук изказва едно опасение, което изпитва дълбоко в сърцето си. Аз толкова силно искам да слуша лотосовите нозе на Бога, но дали това няма да е съперничество, защото богинята на щастието също служи в лотосовите нозе на Бога. И Шрила Прабхупад в края на коментара казва, че
Всъщност не може да става дума за истинско съперничество, защото Лакшми е в съпружеско любов, отношение на съпружеско любов с Бог на Рая, Вишну, а Прито Махарадж като слуга. В Вайкунта само Лакшми и другите съпруги на Бога имат Лакшми за това настроение. Всички останали са в дася раса, настроение на слуги. Това са двата вида раса в Вайкунта. В Дварака, в Айодия има също и може да се открие някакъв вид приятелска раса, но само в Голока Вриндавана има проявление на всички видове взаимоотношения с Бога, които включват взаимоотношения на слуга, даса, на приятел, сака и има разнообразие от различни видове приятели, които са малко по-малки от Кришна, колкото Кришна, малко по-големи от Кришна и всички те имат различни видове, специфична приятелска раса. След това са родителската обич, всички предани като бащата и майката на Кришна и възрастните пастири и пастирки, те са ватсаля раса. И мадура раса са преданите в съпружеска любов, гопите. Но в Вайкунта всички предани са даса раса. И в Брихат Бхагаватамрита откриваме описанието на Гоп Кумар, който е бил в настроение на сакья раса, на приятелска любов към Бога. И когато той отива в Вайкунта, когато вижда Бог Нараяна, почва да вика: "Ей, Гопал! Гопал!" и тръгва да тича срещу него, за да го прегърне. Само че във Вайкунта това настроение го няма. И слугите на Бог Нараяна го хващат. И го държат. Обаче той си запазва настроението, защото когато вижда Бог Нараяна, усеща любовта към Кришна, към своя приятел, като Сака. И то остава известно време в Вайкунта, като служи на Бог Нараяна, като свири с флейтата си. Той всъщност е там в своята вечна форма на гопа, на пастирче. Не е с четири ръка форма, като другите слуги. И така достава удоволствие на Нараяна. И Нараяна е много щастлив от него. И всъщност му казва: "Толкова те чаках. Толкова време купнех за твоето общуване. Обаче ти не идваш. И затова трябваше да дойда сам, за да те доведа. Аз плових като твой учител. И ти дадах мантрата, с която ти дойде тук." И така Богът изразява това специфично чувство на купнеж да получи служение от преданици. Но да се върнем малко в начало на коментара, където Шрила Прабхупад обяснява за позицията на Бога, който е Пурушоттама, върховната личност. И той е този, от когото произлиза всичко. Всички други еманации на Вишну Татва, на Бог, които са безброй, на аватарам, както тук Прабхупад казва, милиони и милиарди. И също така и еманациите като Джива Татва и всички шакти, всички видове енергии на Бога. И те са безкрайни. И в цялото това разнообразие има различия. Има различия между личността на Бога, между неговите енергии. И в същото време има единство. Защото цялата съвкупност от това се нарича Бхагаван или Абсолютната истина. И Шрила Прабхупад обяснява, че още по-точното определение на Бога като Бхагаван, Прабхупад използва латинските думи Sumum Bonum, което означава всичко. Не просто най-висшата личност сред другите. Защото когато кажем тук най-висшият, използвам тази сравнителна категория, прямо като кажем Върховния съд. Имаме предвид, че от всички съдилища това е най-висшето. Това има последната дума. Това не означава, че той има върховна власт над всички. Нали? Върховният съд само си има специфичната му от конституцията дадена власт. Да, ако кажем върховният сред еди кои си, може да разберем само това, както има такива философски идеи или религиозни, че Богът е от всички
но той си е отделно и има ограничени възможности. Той сътворява света и после няма контрол. Това се нарича деизъм. Или пък до такава степен неговата сила и могъщество е ограничена, макар че е творец, че някои от съществата, които олицетворяват злото, са постоянно противоборство и не се знае кой ще победи. Това се нарича дуализъм. И разбира се, това е считано за християнството, за Апа Сампрадая, за Ерес. Но има най-различни такива идеи. Че Богът е просто един от най-висшият, но той е отделен от другите. Но в вайшнава философията Богът е най-висшият и в същото време е всичко останало. Всички други са негови енергии, са част от него. И в този смисъл той е сумобун. Абсолютната истина. Това е определението на Бхагаван. Този, който е източник на всичко и съставлява всичко. Това е това, което казва Джива Госвами като определение на думата Бхагава там, че той, на Бхагаван, че той е този, който има безброй енергии, безброй качества. И тези енергии са просто част от него. Те не са нещо, както Кришна казва в Бхагават Гита, Орджуна, виж моето мистично могъщество. Всичко е в мене и в същото време то не е мене. То се различава. Така че всичко е Бога и в същото време Бога е различен от него. Това се нарича Йога Айшваре. Могъщество, мистично могъщество. И макар, че формалната логика да не може да обясни това нещо, защото изглежда, че има нарушение на първия логически принцип на закона за противоречието. Не може да има А и не А едновременно. Да кажем, че Бога всичко е едно и в същото време не е едно. И се различава. И затова философията не е просто беда, а беда, което означава единство и различие, ами ачинтя беда, беда. Че това единство и различие е отвъд чистата формална материална логика. То може да бъде разбрано, разбира се, интелектуално, затова когато говорим за него, може да си го представим, че едно нещо едновременно може да е цяло и в същото време да се различават в това цяло елементите му. Така че ачинтя беда, беда, татва. Но майварите отъждествяват, те са абсолютни монисти. Те казват, не може да има разлика. Има само едно. А вайшнавите казват, има едно, има две, има много. Едновременно. Ние нямаме проблем с монизма като цяло, защото не знаем, че всичко съставлява абсолютната истина, сума Бога. Но знаем, че Богът като личност се различава от всички останали. Има взаимоотношение между тях. Майварите са абсолютни монисти. Те казват, няма две, няма много, има само едно. И цитират шастрите и шрути, които казват, че всичко Абраман е което, това, което обхваща всичко. Обаче има и много шастри цитати, където казват, че има разлика. Какво може да направим с това? Най-просто обяснение е, да, че едновременно си едно и са различни. Затова има различни твърдения в шастрите. И Веданта Сутра специфично на няколко места казва, защото са различни, защото има разлика, веда. Но майяварите казват, не, не, по друг начин ще го обясним. Когато се говори в шастър, че всичко е едно, това е трансценденталното ниво. Когато се казва, че са много, това е емпиричното ниво, на което ние разсъждаваме и гледаме, и виждаме, и може да мислим. Затова виждаме разлики. То се дължи на незнание, на майя. Когато отместим незнанието, ще видим, че всичко е едно. Няма две, няма различни. И ще видим, че няма много атмани, много живи същества, има само един атман. Той е Браман. Всички сме едно. Това е идеята на майяварите. И цялата им цел се състои в това да отместят майя, да премахнат това невежество и когато им просветне, ще разберат, че те са всичко. Но тази идея, макар да изглежда много убедителна, е пълна с противоречия, но сега няма да говорим за детайлите, но първото е, защо, ако Брахман е едно, ще покрива сам себе си с иллюзия.
За что? Защо всички приемат и те включително, че Браман създава света? Разбира се, няма в крайна сметка от това висше ниво на гледната точка. Няма свят, защото има само Браман. Той е иллюзия, но знае, че има иллюзия. Това поне никой не отрича, има иллюзия. Въпрос е, защо Браман създава иллюзията? И покрива себе си или някаква част, която се отъждествява и затова от незапомнени времена Бада страда. Защо? Искат се наслаждават живи същества. А не, няма живи същества, има само едно живо същество, само Атман. Защо, защо създава Майя? Защо създава иллюзорния свят? А защо? А защо я създава? Освен това, Браман е ниргуна. Той няма качества, няма, не е личност. Това го прочетахме. Вайшнавите казват, разбира се, че е ниргуна. Няма гуни. Гуните не съществуват в него материал. Да разбере, че е Браман. Трябва да има противоположно. Да осъзнае себе си. Да осъзнае себе си. Има някакъв психичен проблем. За да осъзнае себе си, се самопокрива в заблуда, поради която страда и се бори да, да се освободи, за да го премахне. Изобщо защо го създава? Ами, Веданта сутра казва. Има отговор на това. Локасиато лила кайвалям. Четахме, че Бог на Раяна е кайваля пати. Господар на Кайваля, на единството, на това освобождение в единство, сливането с битието на Бога. Нали така? Кайваля значи единство или самотност, но също значи и единствено и само. И друго какво значи? Като единствено и само и чисто, само това. Тая дума казвам ли всеки ден? Кайваля. Казвам ли всеки ден? Пеем ли? Както пеем за четирите вида храна, която разбрахме, че всъщност пеем от една година за четири вида храна. Къде я казваме тая дума кайваля? Да, да. Първата дума. Кайваля кевала. Кевала. Кайваля. Кевала означава чисто, едно, единствено. Само бхакти. Шигур чарана падма. Кевала бхакти садма. Кевала бхакти означава чисто бхакти. Та, в случая Веданта сутра казва лила кевала. Лила, какво означава лила? Лила? Забавление. Игра. Лока се означава хората. Както обикновените хора правят нещо просто за забавление. Просто. Само. Лила кевала означава единствено за забавление. Нали? В този смисъл, нали, хората, човек му казва, не, това също е цел. Да се забавлява, но това е разликата. Когато имаш, преследваш някаква цел да получиш нещо и така нататък, това е определена цел. Но когато го правиш, е така. Просто, просто да си щастлив. Просто забавление. Това го правят обикновените хора, казва тая сутра. Така и Браман създава света без причина, която той да постигне нещо от това. Браман няма цел за постигане и затова го прави както обикновените хора. Единствено за забавление. Или като игра го прави. Той не се бори да постигне нещо. В този смисъл. Те казват, ами това пише във Веданта сутра. Ама как? Браман не е личност. Браман, може ли едно безличностно същество да иска да се забавлява? Нали? Забавление предполага предполага личност, предполага намерение. И така, това е едно от нещата. Във Веданта сутра специфично се говори за това как се различава. И когато дори от освободените личности, когато се освободят, става ясно, че те са различни. В края на Веданта сутра се говори за тези освободени личности. И там се казва, когато душата получи освобождение, тя става сатя санкалпа. Какъвто е Браман. Санкалпа значи намерение или желание. Сатя означава реалност. Всичките ти желания стават реалност. Искате ли това? Сатя санкалпа. Каквото си помислиш, каквото намерение имаш, става реалност. Това определение е за Бога. Това е едно от неговите качества.
Им... След това се променя. Добре е да имаш добри желания. Но желанията на Кришна са винаги прекрасни. Затова каквото и дойде си помисли. Нимай какво си мислиш, да. Сатя Санкалпа. Такива са освободените души. Някой може да каже, аха, значи ставаме Бога, ето го потвърждението. Той е Сатя Санкалпа и аз ще стана Сатя Санкалпа. И следващата сутра се каза, с изключение на това, т.е. могат да изпълнят неограничени желания, с изключение на това да творят света. Това го прави само Бога. А, значи има разлика. Майва речи каже, не, тук става дума за нишето ниво, империшно и нищо, в крайна сметка. Но когато им зададеш тези въпроси всички, как така, защо една безличностна, безличностния абсолют, заради забавление ще се даде иллюзията, с която се покри. И те казва тогава, а ние обаче ние. Затова не може да се говори. Не обясним. Да. Оставим Майя Варити и продължаваме нататък. Кришна е Гуналая или Гунин, този, който притежава всички качества. Прабхупад изброя тук 8, както видяхме. И това е прекрасно, че Кришна е всички тези неща. Представете си, че той, ако беше той само всемогъщ и всезнаещ, той, ще може да прави, той знае всичко и може да прави всичко, което си поиска. Ако обаче го нямаше всевлак или всемилостив, може да е проблем. Ако има една личност, която е всемогъща и всезнаеща, обаче няма милост, може да се окаже някакъв злонамерен бог. Обаче Кришна е всичките я заедно и затова няма от кого да се притесняваме. Да. И в последния параграф е много интересно как Шива Прабхупад казва. Всъщност не може да става дума за съперничество. Те са в различни взаимоотношения с Бога, но в същото време предания си мисли дали няма да създам това настроение, да изглеждам като съперник за това, че аз искам да върша същото служение. И може да се каже, да, така е. Бога е една личност. Преданите са безброй. И всички искат да му служат. Всички искат да му служат в лотосовите му земи. И по всякакъв начин. И как е възможно това? Невъзможно. Той е един и безброй. И както казваш един предан. Да, ние като отидем в духовния свят, само ще чуваме за Кришна. Няма може да го видим, защото той е заобиколен от милиони и безброй предани. Ние сме последни на опашката. Някъде може би някога във вечността ще доберем да го забележим отдалече. Но описанията, които ачариите дават, е, че всъщност ние може да е директно служене. И те купнеят за това директно служене, но то не е директно в този смисъл, че ние отиваме и заставаме пред всички други. То винаги е чрез другите. И затова е даса, даса, но даса. Ние сме слуга на слуга на слугите на Бога. Но те са толкова милостиви и толкова великодушни и искат да споделят този нектар от директното служение на Бога, че винаги дават възможност на другите да му служат. И това Прабхупад нарича принципът на Радхарани, който в материалния свят е точно обратния. В материалния свят, когато някой стане малко повече от нас, но в каквото и да отношение, започва нещо да ни гори отвътре. Това се нарича завистта, изпепеляващата завист. Завист и злоба, казвам Прабхупад. А в духовния свят е обратното точно, както Прабхупад казва. Това е принципът Радхарани в една лекция в Южна Африка. Виждаш ли го това? Примери? Навсякъде ги. Има вече. Да. 3 минути през деня и 23 часа и 57 минути обратното. Лишено от завист и злоба. Дори да има някакво съперничество. А съперничеството съществува в духовния свят единствено за удоволствие на Бога. Защото преданите, дори да проявяват такъв тип съперничество, единствено потикнато от точно това. Как да служат по-добре на Бога и специфично как да му доставят удоволствие с това привидно съперничество. А не, че има някаква завист между тях.
И всъщност за това се казва, че преданият може да удовлетвори всичките съжаля, по какъвто и начин да иска да служи на Кришна в някои от тези видове раси, ще получи тая възможност, защото Кришна казва в Бхагавадгите: «Я там ам прапарите, там статайва баджаме хам». Аз откликвам по начина, по който предания се обърне към мен. И затова и Прабхупад използва в описанието си на качествата на Бога. Едно от качествата и едно от най-забележителните качества е Бхактавацала. Неизменната му благосклонност към преданите. Това е много, много хубава дума. Вацала, която означава любящ, много мил, много добър към, много привързан към някого. Към кого? Към Бхакта, към своите предани. Кришна всъщност се казва, че той съществува, да, за това да дава удоволствие на своите предани. Това му е, това му е неговото намерение, неговото желание. И макар, че той казва в Бхагавадгита: никой аз не мразя над вещи, нито пък ми, някой ми е много скъп. Но този, който ми служи с любов, какво казва Кришна? А? Получава. Какво получава? Премия. Май детейшн. Той казва: той е в мен и аз съм в него. Което всъщност означава, Прабхупад каза, той е много близък. Приятел. Той ми е много добър приятел. Аз съм и много близък. Кришна казва, аз съм... има голяма разлика между това. Да си, да, от една страна напълно безпристрастен, от друга страна към тези, които се обръщат към теб с любов, също отвърнеш любов. Както Кришна казва, предани са в моето сърце и аз съм в тяхното сърце винаги. Те мислят за мен винаги и аз мисля за тях постоянно. Диви светлия, цялата лекция запомни това в сърце. Другото ще изчезне. Бхактавацала. Да, Кришна е безкрайно милостив към преданите и специално желая да да им изпълни тяхните желания, които са да му служат. И затова и Кришна иска също да откликне и да им даде възможност. И не само това, той купне да получи нашето служение, което е също изглежда парадоксално, защото той няма нужда от нашето служение, нито пък от нас. Защо толкова иска? И това чувство, че той иска нашето служение, се пробужда в предания и предания усещат това привличане. Тоест, то не е едностранно. Тази любов не е: аз обичам някой, ама не съм сигурен. Дали този, когато се опитвам да обичам, ще откликне и ще отвърне на любовта. Не, колкото повече напредваме и тая любов се усила, толкова повече разбираме колко Кришна също иска да го служи и има тази любов към нас. Всъщност, неговата любов е, разбира се, много по-голяма. Но защо, може да се запитаме, той иска това? Защо точно от нас ще се интересува това? Просто, защото сме честити. Да, иска да е. А защо иска с нас да е? Какво е естествено? Не, аз питам. Кришна защо иска? Не, ние. За да стигнем до това. Той иска да помогне на истинното. Не, защо Кришна иска ние да му служим? Защо? Той няма никакъв интерес. Не би трябвало. Нищо не може да му дадем допълнително. Той има безброй предани в духовния свят. Защо? Не, аз казвам тук е наречен той Бхактавацала, любящ към своите предани, и той иска да получи преданото служене, както тук се казва от Прито Махарадж. Аз питам защо той иска това. Да откликне на желанието ни. Но дори да нямаме това желание, той въпреки това пак иска да служим. От всички. Окей. От милост. Ама тогава сякаш го... Тогава някакси това е от любов, от състрадание. Така ли?
просто съжаляваш някой, добре. Това е един от добре. Да, но, но когато Кришна каза, аз съм в тях и те са в мене, това е някаква много близка, интимна връзка. Не може да бъде просто, окей, жал ми е за тях. Добре, служете ми. Защо? С теб. Както кажеш един ученик на Шрила Прабхупада, Рада и Кришна, когато Рада и Кришна са заедно, нищо друго не съществува. Те са толкова привлечени един към друг. Обаче ето ние ги виждаме на алтара, те са заедно, обаче не са обърнати един към друг. А гледат към нас, гледат към теб, гледат към всеки. Защо? Като направи биляна или го пошляпа от време на време, може да... Окей. Затова. How about you can explain? Yes, please. Oh my God, I can Namaste, Sarasvata Devi. Gauravani Pachayane, Nirvishesha Srinivadi Paskachayi Desatane, Srila Prabhupada Ki Jai. So, like I said yesterday, this is the fourth canto of the Bhagavatam, fourth canto of the Srimad Bhagavatam, and it's assumed that one has internalized the basic knowledge of Bhagavad Gita and the first cantos of the Bhagavatam. Както обясних вчера, това е четвърта песен на Бхагаватам и се предполага, че когато я четем, вече сме усвоили знанието на Бхагавад Гита и първите две песни. In the first paragraph of the purport of this verse, Srila Prabhupada is practically paraphrasing the group, the Bhagavad Gita, Трислока Гита. В първата част на коментара тук в този стих Прабхупада обяснява или дава накратко това, което са Трислока, най-важни стихове в Бхагавад Гита. Трислока Гита. Трислока means three verses of the Bhagavad Gita. It summarizes the entire Bhagavad Gita. Тези три стиха дават накратко съдържанието на цялата Гита. Трислока Гита is found at the end of the 15th chapter. И тези три стиха са в края на 15-та глава. Sutra Maharaj has given a whole seminar on these three slokas. Има цял семинар от Sutra Maharaj върху тези три стиха. So important it is. Те са много важни. Because if we don't get these three slokas the right, we don't understand our relationship with Krishna. Ако не ги разберем правилно, не можем да осъзнаем взаимоотношенията си с Кришна. So in the first verse, 15-16, Tvami mao prusado ke ksarasaksra evasa ksarasarvani bhutna kutasto ksaruchate. There are two classes of beings. Първият текст казва, че има два вида живи същества. The fallible and the infallible. Те, които са грешните и безпогрешните. In the material world, every living entity is fallible. В материалния свят всички живи същества са грешни. And in the spiritual world, every living entity is called infallible. А в духовния свят всички са безгрешни. So we have the fallible and the infallible. Имаме тези два вида същества. In the next paragraph, Srila Prabhupada refers to Mukta or the Nitya Siddhi, the eternal liberated soul. В следващия параграф Прабхупада обяснява за тези, които са мукта или нитя сида, вечно освободени души. And the nitya bada, the eternal conditioned soul. И нитя бада, вечно обусловените. That, so the, we are nitya badas. Ние сме нитя бада. So-called eternal conditioned souls. Така наречено или привидно вечно обусловени. Does that mean that we will remain eternally conditioned? Това означава ли, че вечно ще останем обусловени? No, Srila Prabhupada said, Nitya Bada means we cannot trace back our history
when we became conditioned it so long, so millions of lives. Толкова време сме били обусловени, че не може да проследим историята на това, и затова се нарича вечно обусловение. But then you have liberated souls. Но имаме освободени личности. Who live in the spiritual world. Които живеят в духовния свят. That Nitya Siddha devotees of the Lord. Предените Нитя Сида. But then in text 17, Krishna says, Uttama prusatvanya paramatmetyudarita yolukam trayam avisya bibhakt avyaya ishvara. Besides these two, there is the greatest living personality, the supreme soul. И Кришна казва в следващия текст, че освен тези два вида същества, съществува и върховната личност. The imperishable Lord who has entered the three worlds and is maintaining them. Вечният Бог, който е влязъл в трите свята и ги поддържа. So Krishna says, I'm not in one of these two categories. I'm not infallible, I'm not fallible. Кришна казва, аз не съм нито безгрешен, нито грешен. I'm above that, I'm the source of them. Аз съм отвъд тях, аз съм източника им. And I'm in this world as Paramatma, maintaining the whole world. И като Параматма в този свят, аз прониквам навсякъде и го поддържам. That is what's going wrong with these impersonalists. Това е проблема на имперсоналистите. They see the conditioned, those in illusion, and those who are Brahman realized, which are who have become infallible. Това виждат единствено те, обусловените и те, които са се освободили. But they cannot imagine that above that there is something else. Не могат да си въобразят, че над тях има нещо друго. And that's their problem. Това е проблем. They don't recognize the Supreme Lord. Те не могат да оценят, да разберат върховния Бог. And why is that? Защо? Because of envy. Заради завист. Because they want to become Brahman. And they think Brahman is God. Те искат да станат Брахман, което е Бог. They want to become God. Искат да са Бог. They want to take Krishna's position. Искат да заемат позицията му. By becoming one with Brahman. Като станат едно с него. And so therefore Krishna says avajananti mamudam manushim tanam ashrita. They think Krishna is an ordinary living being, a mortal. That a temporary manifestation of Brahman through in matter. Това е, те са толкова объркани, че си мисля, че върховният се появява като човешко същество, обусловено от материята. And in the next verse, Krishna says what happens with them. И следващия текст той казва какво става с тях. Могха самогха кармане могха гьяна фишеташа. But whatever knowledge they will develop, whatever they want to achieve, like liberation, it's all baffled. They will not achieve it, Krishna says. Той казва всичките им надежда за освобождение, цялото им знание, просто го изгубят, провалят се. And in the third verse it says, Yasmak sharmatitam akshara apisotama atusmi lokevedesa pratita prusotama. Because I'm transcendental beyond the fallible and infallible. Защото аз съм трансцендентален отвъд грешните и безпогрешните. Because I'm the greatest. Защото съм най-великия. I'm celebrated both in this world as in the Vedas as the supreme person. Аз съм почитан и в този свят и в Ведите като върховната личност. That Krishna says I'm the source of Paramatma. I'm above that even. Аз съм източника дори на Параматма. I'm the highest realization of the absolute truth. Абсолютно. So that's You cannot change the Sanskrit in the Bhagavad Gita. Тук не може да се промени санскрит. That this is a direct meaning, very clear. Това е директното и ясно значение. Mayavati try to give some indirect meaning. Mayavati се опитва да го обяснят индиректно. But it distorts the quintessence of the Bhagavad Gita, the natural flow of thought in the Bhagavad Gita. Но това обърква напълно естествения ход на мисли в Бхагавад Гита и нейната квинтесенция. It doesn't make sense. Всъщност е изобщо е отвъд здравия разум. It's just word jugglery. Това е игра с думи. Да, and that. And we see here Prithu Maharaj is praying to the Supreme Lord. Тук Прито Махарадж се моли на Върховния. He's praying to the Supreme Lord but he is a Shaktiavesh avatar. В същото време той е Shaktiavesh avatar. That's
He has the power of Vishnu. Той има силата на Вишну. Vishnu worshipping Vishnu. Той обожава Вишну. But he's not Vishnu. Но самият той не е Вишну. He's a Shakti Avesha. Той е Shakti Avesha. It's a jiva. Той е живо същество. But empowered with special powers. Но е упълномощен със специално могъщество. Special powers to execute his mission. Специално могъщество да изпълни мисията на Бога. And his mission was like all incarnations of the Lord to promote devotional service of the Lord. Мисията му, както и на всички инкарнации на Бога, е да установи и разпространи преданото служение на Бога. Because he is pure. Защото той е чист. He could serve the Lord directly. Той може да служи на Бога директно. But we cannot do that. Но ние не можем да го направим. To serve the Lord, one must be on the same platform of the Lord, of purity. Да служим на Бога, трябва да бъдем на същото ниво като Него, на същата чистота. It's like a servant of a king serves the king, but he's in the palace. Като слугата на царя служи на царя, но той е в двореца. And he's enjoying the same facilities as the king, practically. И живее и използва същите условия на двореца, каквито и царя. That's the example Srila Prabhupada says. We must say, be on the same level of purity. Това е примера, който Шрила Прабхупада, за да обясни, че трябва да сме на същото ниво на чистота. Lord Krishna does not need our love. О, Кришна няма нужда от любовта ни. That he is Atmaram. Той Атмарам. Self-satisfied. Себе удовлетворен. He does not need our service. Няма нужда от служението ни. But he gives his opportunity to the living entity. Но дава възможност на живото същество. To serve him. Да му служи. Because that's the natural condition of the living entity. Но това е естествената склонност на живото същество. In which they become satisfied. Естествената позиция, в която те стават щастливи. So otherwise we will feel incomplete. В противен случай ние ще се чувстваме непълноценни. We must live in harmony with the Supreme Lord. Трябва да живеем в хармония с Върховния. That's explained in Bhagavad Gita. Това е обяснено. In Shish Upanishad. В Shish Upanishad. Also in Bhagavad Gita, of course. But this principle is there, that's called the Isavasya principle. Там е обяснен този принцип на Ишавасия. Isavasya principle means understanding that everything is the energy of the Lord. Това означава да разберем, че всичко е енергия на Бога. And because everything belongs to the Lord. И всичко му принадлежи. We offer everything to the Lord. Ние му предлагаме всичко. Because it's why? Защо го правим? Krishna explains also in Bhagavad Gita. Кришна обяснява това в Гита. Бхактам чаратава тапасам сарва лока майшвам шридам сарва бутям хатфанам сантам ричани. Krishna says, there is бхактарам. Бхакта means enjoyer. Кришна казва, аз съм бхактарам или наслаждаващият се. Is the supreme enjoyer. Той е върховният наслаждаващ се. Because Bhaktaram Chakratapasam is enjoyer of everything we offer to him. Everything offered to is to him. На всичко, което ние предлагаме на него. Why? Защо? Sarva Loka Maheshwaram, because he's the proprietor of everything. Защо? Защото той е собственик на всичко. One who is the proprietor can enjoy. Който е собственик, може да се наслаждава. And we are also part of Krishna. А ние всички сме част от Кришна. We are meant for Krishna's enjoyment. Предназначението ние да му даваме удоволствие. And that's who we are. Това е което сме ние. If we are not giving enjoyment to Krishna, ако не даваме удоволствие на Кришна, we are not connected with him. Не сме свързани с него. And we feel incomplete. И тогава се чувстваме непълни. Unsatisfied. Неудовлетворени. Therefore, this connection is very important. Затова тази връзка е много важна. That to make that connection will makes us feel satisfied. И когато осъществим тази връзка, ще сме удовлетворени. Of course, here it's mentioned that Lakshmi is serving the Lord
in Madhurya Ras, conjugal love. Тук се спомена, че Лакшми служи на Бога в Мадурия Раса. But she's also serving as a mother, the Supreme Lord. Също служи като майка. That's what explained is in the purport here. Това, което е споменато. And that's how Prithu Maharaj sees her. И така вижда и Прито Махарадж. But he is afraid to be a rival. Но той страхува да стане съперник. And that the goddess of fortune would become angry with him. И че тя ще се разгневи. But it's important to understand the principle, who is Lakshmi. Важно да разберем принципа, коя е Лакшми. And Lakshmi is an expansion of Radharani. Тя е разширение на Радарани. Радарани is the expansion, is the origin of all Lakshmi expansions that come from her. And in the material world, Durga. Тя е източник на всички експанзии на Лакшми в духовния свят и на Дурга в материалния. And in Loka Vrindavan, the gopis, they are all our expansions. Loka Vrindavan, гопите са нейни разширения. Srimati Radharani is facilitating the service to Krishna. Тя е тази, която осигурява, създава условия за служението на Кришна. All our service is offered to Srimati Radharani to Krishna. Цялото наше служение се е предлагано на Кришна чрез нея. And our spiritual master is representative of Srimati Radharani. И духовният учител е представител на Srimati Radharani. So we serve the spiritual master and the Guru Parampara. Then we serve our spiritual master. Ние служим на духовния учител и на Гуру Парампара. Our spiritual master offers it to Prabhupada. Когато служим на нашия гуру, той го предлага на Прабхупад. Прабхупад offers it to Бхактисиддханта Сарасвати. Прабхупад го предлага на Бхактисиддханта Сарасвати. And it goes so further. И така отива по Гуру Парампара. Finally, it's offered to Krishna through Srimati Radharani. И в крайна сметка служението ни се предлага на Кришна чрез So there is no question of rivalry with Lakshmi. Така че не може да става дума за въпрос за съперничество. Original Lakshmi is Srimati Radharani. Изначалната Лакшми е Srimati Radharani. And when Srimati Radharani sees that devotees are serving their spiritual master and to their spiritual master Krishna very nicely. И когато тя види, че преданите служат прекрасно чрез техните духовни учители на Кришна. Srimati Radharani does not become envious. Тя не ни завижда. She become very happy. Тя се зарадва много. And she says to Krishna, please accept this devotee, he's better than me. И казва на Кришна, приеми този предан, той е по-добър от мен. That's how we get the mercy of Krishna. Така получаваме неговата милост на Кришна. It's through Srimati Radharani. Чрез Srimati Radharani. There is this prayer of Srila Prabhupada. That prayer to the lotus feet of the Supreme Lord. В молитва на Прабхупад, която се казва молитва в лотосовите нозе на Бога. And there he prays, yes. And oh my brother, be assured that unless you get the mercy of Srimati Radharani, your life is wasted. И той казва, о братко, бъди сигурен да получиш милостта на Шримати Радарани, иначе животът ти е пропилян. So unless we get the mercy of Srimati Radharani, our life is wasted. Докато не получим милостта на Шримати Радарани, ще си пропилим живота. And that mercy we get when our spiritual master is pleased and it получаваме нейната милост, когато нашия духовен учител е удовлетворен. So that's the principle. Това е принципа. Of course, Srimati Radharani is in the conjugal love of Krishna. Тя е, разбира се, в съпружеска любов с Кришна. That. But nevertheless, all our service goes to Srimati Radharani. Но при всички случаи, цялото наше служение отива до Кришна чрез нея. And our spiritual master is teaching how to perform this devotional service, how to please Krishna through engagement in Krishna's mission. И духовният учител ни показва и ни учи как да извършим това служение чрез като се ангажираме в мисията. And that's the Guru Tattva, that's what we have to learn. И това е истината за Guru Tattva, това което трябва да научим. That's the function of the spiritual master. Това е функцията на духовния учител. That
So this, of course, here it said yes, Lakshmi is in conjugal love. Да, тук се казва Лакшми в съпружеска любов. Krishna is called the embodiment of all rasas. А Кришна е наречен вместилището на всички раси. Embodiment of all enjoyment, spiritual enjoyment. Вместилището на всички видове духовно удоволствие. And so many varieties. Което включва безброй разнообразни. And we are meant to participate in that enjoyment of the Supreme. И в това безкрайно разнообразие ние се предполага да участваме. We can only participate in that enjoyment through pure devotional service. Но можем да участваме в това наслаждение единствено чрез чисто преданно служение. And that makes us satisfied, full of joy, ecstasy, pools of ecstasy. И това ни дава единствено огромно удоволствие и екстаз. So we are meant for enjoyment also. Също нашето предназначение за удоволствие. Yeah. At Rasavai, I forgot. Saha. So the Supreme Lord is enjoying spiritually, and we are meant to connect with that enjoyment. Върховният се наслаждава на духовно удоволствие и ние също сме предназначени да участваме в това удоволствие. So that is a very important principle. И това е един много важен принцип. But here is Madhurya Ras. Но тук е обяснена Madhurya Ras. Serving the Lord in conjugal love. Служението в съпружеска любов. In what religion in the world you find that? Коя религия може да открием такова описание? That you find only in the Bhagavatam. Това откриваме само в Бхагаватам. That's you find that nowhere. Никъде другаде. It's unique. Наистина уникално. But that way of serving the Lord in Madhurya Ras is also the highest. Но и този вид служение на Бога в съпружеска любов е най-висшият. In Lord Chaitanya, in Chaitanya Charitamrita, Adi Lila, the first chapter, fourth verse, there it's described that Lord Chaitanya came to give us something which has never been given before. И в четвъртия текст, в началото на Чайтания Чаритамрита Ади Лила, се казва, че Бог Чайтания се е появил да ни даде нещо, което не е било давано до сега. And that this relationship with Krishna in conjugal ras of the gopis. И това е това взаимоотношение с Кришна в съпружеската любов на гопите. Which is different from the conjugal ras of Lakshmi. Което е различно от съпружеското отношение на Лакшми. Lakshmi sees the Supreme Lord and serves him, like described here, as a mother. Тя го вижда и му служи, както и тук се казва, като майка. Because she is completely aware he is God, he is the source of everything. Тя е напълно осъзната, че той е Богът, източник на всичко. Also, although she serves him as a mother, she is in awe and reverence. И тя има това страхопочитание и това усещане в нея. Although it's considered conjugal love, it's more parental love. Макар че съпружеска любов също има и елемент на родителска обич. And it is mixed with awe and reverence. Това е смесено с благоговение и страхопочитание. But the gopis, they don't care that Krishna is God or not. Но гопите не ги е грижа Кришна Бог или не. They only love him. Те единствено го обичат. Pure love. Чиста любов. And they all are assisting Shrimati Radharani. Всички те помагат на Шримати Радарани. Because they want to bring Shrimati Radharani and Krishna together. Защото искат да направят така, че Радарани и Кришна да са заедно. That's what gives their pleasure. Това е което им дава удоволствие. Just facilitating Radha and Krishna being together. Просто да помагат Рада и Кришна да са заедно. And that is the highest love.
Това е най-висшата любов. Understanding Krishna is the source of everything. Everything is his energy. Се разбере, че Кришна е източник на всичко, всичко е негова енергия. And we offer this energy back to Krishna. И ние предлагаме тази енергия обратно на Кришна. And that's devotional service. Това се нарича преданост. And that's done by bringing Radha and Krishna together. И това се прави, когато събираме Рада и Кришна заедно. Because Radha is representing his energies. Защото Рада представлява всичките му енергии. Especially Ladini Sakti is spiritual pleasure giving energy. Особено енергията му на удоволствие, Хладини Шакти. That, so that's quite different than in Vaikuntha. Но това е различно от настроението в Вайкунта. Although that in Vaikuntha, yes, she's Lakshmi serves the Lord in iron reference. Да, във Вайкунта тя му служи с почет и с. But Prithu Maharaj is thinking, yeah, I'm going to interfere with our service. И Прито Махарадж се опасява, че може би ще се намеси в нейното служене. Because he was serving the Lord directly. Защото той служил на Бога директно. We are not serving the Lord directly. Но ние не служим директно на Бога. But that does not mean, and Srila Prabhupada makes that point, that there may not be competition between devotees to serve. Това не означава, като Прабхупада обяснява, че може да няма съревнование между преданите. But there is no envy. Но там няма завист. And this has been explained before in this fourth canto. И това беше обяснено по-рано в четвърта песен. In verse 4.8.34. Narada Muni is instructing Dhruva Maharaj. Това беше в 8 глава, 34 текст, когато Нарада наставляваше Друва. It says, if a gentle person, a person with spiritual qualities, meets someone who is more advanced than himself, or serving Krishna better than oneself. Там той казва, че един добър човек с прекрасни качества, когато срещне друг, който служи по-добре на Кришна, е... Yeah. Such a person becomes very happy to see something who is superior. И този човек става много щастлив да види някой, който е по-виш от него. And try to learn from that person also how to serve the Lord better. И се опитва да научи от тази личност как да служи на Бога по-добре. So he becomes very joyful. И това му кара, кара да се зарадва много. When he sees someone more advanced, it does not become envious. Когато види някой по-напреднал, не изпитва завист. But it takes advantage by learning from that person. По-скоро се възползва и учи от този човек. And then you have a person who is equal. И след това имаме и личности, които са на едно ниво. One makes friendship with that person. С тези личности човек се сприятелява. And one may be less advanced. А някой, който е по-малко напреднал. One will try to elevate that person. Тогава такъв преден се опитва да помогне на тези личности. But envious people in this world, they react differently. Но завистливите хора в този свят различно реагират. They see someone who is more advanced. Когато видят някой по-напреднал, and they become envious. Почва да завиждат. And try to put that person down. И се опитват да завлекат надолу. And they, when they see someone equal, когато видят някой на това ниво, на същото ниво, instead of making friendship, вместо да се сприятелят, they start to promote themselves and boast that I've done this and that I'm so great. Започват да промотират себе си и да се хвалят, аз съм толкова велик. And if they meet someone who is less advanced, ако видят някой по-малко напреднал, envious person, this person is nothing, put them down. И завистливите личности казват, това е никой. So these things are not there on a spiritual platform. Но на духовно ниво не съществуват тези неща. Prithu Maharaj had not that kind of envy. Prithu Maharaj нямал тази този вид завист. He was happy to see the Lakshmi serving so nicely the Supreme Lord. Той е бил толкова щастлив да види как Лакшми служи прекрасно на Бога. But he was afraid of committing offenses.
но се страхува да не извърши оскърбление. Because he was serving the Lord directly. Защото служил на Бога директно. And he was thinking, she becomes angry because I'm interfering with her service. И си помислил, че тя може да се разгневи, че аз се и преча по някакъв начин на служението. That's the heart of a devotee. Това е сърцето на предания. The soft heart is always thinking, who am I? Той има меко сърце. Предания си казва, кой съм аз? The most advanced devotee thinks him the most fallen. Най-напредналият предан си мисля, аз съм най-ниш. That's not a sign of weakness. Това не е знак на слабост. Because Prithu Maharaj was not at all weak. Prithu Maharaj изобщо не е бил слаб. That, but of humility. Но това е истинско смирение. Not really humility. И естествено смирение. So it's good to be afraid of committing offenses to other devotees. Добре е да се опасяваме, да не извършваме оскърбление към другите предани. That's healthy. Това е здравословно. We are not afraid of committing offenses. Ако не се страхуваме да извършим оскърбление, we will commit offenses at a certain time. Един момент ще извършим оскърбление. This is Prithu Maharaj's concern. Това е загрижеността на Прито Махарадж. And we should also share that concern. И ние също трябва да споделяме тази загриженост. If someone is serving the Lord very nicely as a certain service, ако някой служи на Бога много добре с определено служене, we should not interfere with the devotee's service when his service is not our assigned service. И ние не трябва да се намесваме в това служене, ако то не е наше служене. That's just common sense. Това е здрав разум. So, that's what I could say. Something I could say on this. Any comments? I just wanted to add something which I was thinking to say, but forgot. Нещо иска да добавя. Това е за оскърблението, the point about offense. You said that we should be afraid. Because in the Nectar of Devotion, that's said that this could be the reason, the only reason we can lose Bhava, even if we attain Bhava. Mm-hmm. Защото в Нектара на предността се казва, че дори когато достигнем нивото на Бхава, което е семето на према, ние може да изгубим от простото скръбление. So if the offense depends how grave it is, yeah. If it is not so grave, our level will go a little down. If from Bhava it can become a lower type of Bhava, or it can become a shadow Bhava, or we can lose it altogether if it's very big. So, оскърблението може, а зависи от силата му, може или да ни намали да стане по-ниша Бхавата, или да стане сянка на Бхава, само подобие, или пък да изгубим изобщо, ако е сериозно. Затова трябва да се страхуваме. So we have to be afraid. Because if we are not, one day we'll do. Thank you. If we're careless. Nice. And, any question? Някакви други допълнени въпроси? Гранта Шриман Бхагаватам.